Малко спорт преди спортната емисия. Какво знаем за фристайлерите? Достатъчно е да се разходим из глобалната мрежа, където ще се натъкнем на удивителни таланти, които буквално правят чудеса с футболна топка. За да ни се случи това, обаче единственото нещо, което трябва да направим е може би да станем от компютъра, например, и да облечем спортния си екип. Точно така. А тези дни с календар се свързаха от единственото сдружение у нас, което издирва таланти, а те по нищо не отстъпват на световните таланти. Питали ли сте се до сега кой е най-универсалният език на планетата? Без съмнение това е футбола. А когато растеш сред бетон и стомана, когато спомените за детските площадки и безброй футболни игрища са единствено спомените на твоите родители, няма как въпреки каменния пейзаж да не заобичаш футбола. А фристайлъра в разбирането на тези деца е не само изящно боравене с топката, но и усещане за свобода. Момичите също могат да играят футбол и да жонглират с топка. Стига да искат. Това е удоволствие да го играя всеки ден и намирам нови приятели по този начин и така се развиваме заедно като тренираме и научаваме нови трикове, правим клипове, представления. Когато направиш нещо ново и то те мотивира да направиш още и още. И видях едно момче, което беше на моята възраст и в принцип аз нищо не можех до преди няколко дена, но като почнах да играя и да тренирам, вече се подобрявам. Както виждате, това не е никак лесна работа. Искаме да променим посоката и в мисленето, и в действията, и в ежедневието на децата, защото не е само интернет, има възпитателна цел, образователна цел. Дори можете да помислите и в по-далечна посока, като антидрога, превенция на насилието и така нататък. Купихте ли топка на вашето дете? Тези приятели вече го очакват.